Здравейте! Дойде време да изтегнем трима печеливши от играта. Започваме с първият. Първият печеливши Красимира Христова, която си избрала карта номер 2. И сега вторият. Милена Тинчев, която избрала също карта номер 2. И третият печеливш Радмила Милев, която избрала карта номер 3. Моля печелившите да пишат налично с техните имейли, защото друго условие за играта е, освен да коментират поста с избраната карта, да са се регистрирали и за имейл бюлетина. Очаквам да пишат налични, за да се уточним как да получат безплатното гадание. Благодаря за участието.